Сега ще ви покажа кои герои искам. Направо всички искам, ще ви покажа които нямам. Спайк, Дайнамайт, Мортис, Кроу, Бо, Джин, Тик, Леон, Биби, Санди, Мистер Пи, Гейл, Спраут, Сърч, Амбър, Лу, Капитан Ръвс, Стю, Бел, Скуик, Гром, Мег, Фанг, Ив, Джанет, Отис, Гюс, Бъстър, Честър, Грей, Уилоу, Мейзи, Ханк, Корделос, Дог, Перл, Чък, Чарли, Кит, Лари, и да не забравим Драко. Хора, много ми се искат. Да ви кажем на кой скин искам. Аз вече имам на Шейли този скин, дето искам. На Колт искам този. На Колт искам ето. На Бул искам скотката. На Брок искам ето втория. На Рико искам царя. На Барли искам еднорога. На Джеси искам ледения. На Нита искам много ясно ето роботчето. Не, примо. Ето Летин Валентиния. На Покуша е този момчето. На Пайпър много ясно знаете. Ето Луная, Пайпър. Тази ето е тук. Петата Пайпър. Втората. Петата. Третата. Аз вече имам този скин, дето го искам. На Франк ей то шестия. На Роса е то плажния. На Карл последния. Ейдбит. Пияното. Аз вече имам на Кит, дето го искам. На Еймс искам ето този робота. На Макс искам ето тази жълтата котка. На Джеки искам третия. Ето розовия скин. Скин на Нани. Петия скин на Колет. Шестия препекан Байрон. Тук за Едгар последния. На Бъса и то втория, защото не го слагат. На Гриф втория. Аш и то на еднорога пипнятата. Много ясно четвъртия скин. Петия. Последния. Втория. Много ясно един скин има. Аз вече имам.
че има нов скин на Ангел, да знаете. Ето този скин на розовия на Спайк. На Dynamite е то робота. На Мортис фризьора. На Кроу последния. На Бо втория. На Джин последния, защото е много хубав. На Тик последния. Леон втория и последния. Биби втория. Сенди третия. Мистер Пи третия. Трети. Четвърти. Последния. На Капитан Ръв пак последния. Втория. Последния. Предпоследния. Да, с зайчето. Пирата. То последния. Но и много ясно искам предпоследния, дето е пчела. Някаква бубличка. Да, някаква бубличка. Всичките скинове. Третия, защото е много сладък. Западка. Последния и то, дето е с крокодила. Последния. Четвъртия. На Уилъл последния. Мейзи последния. Втори. Трети. Втори. Имаше един зелен, който нали потъваше в някаква като лъквичка. Искам третия скин. На него начук Скорпиона, робота. На Кит много ясно всичките, защото е сладичък. Много ясно един скин. И това са всичките герои, ето. Искам скиновете. Добре, goodbye!